Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, виждате в този момент на терена в спортен комплекс Гетсби излизат и двата тима, които ще вземат участие във втория матч от нашата програма. Са тимовете на шампиона НФК ЦСКА и техния легендарен съперник от тима на НФК Макао. ЦСКА с червено-черни екипи, Макао с зелено-бели. Два тима с дългогодишно съперничество помежду си. Ще ви разкажа след малко и малко повече за сблъсъците помежду им в последната една година. Съставите на двата отбора, ЦСКА с вратар Иван Иванов, който се завръща на вратата на армейците. Пред него Пламен Иванов, Юлиан Димитров, Петър Иванов, Калян Иванов, Петко Петков, Свилен Керемечиев и Стоян Андонов. За Макао вратар Никола Петров, пред него Цвятко Цветков, Стилиан Куцилев, Ивайло Иванов, Теодор Иванов, междувременно и началният съдийски сигнал, Слави Хаджиев, Николай Ненков и Димитър Ангелов. Два отбора, които са сред традиционните във варенския мини футбол, не само с съперничеството помежду си, но и с успехите на мини футболния терен. ЦСКА с пълен актив от 6 точки до момента в шампионата с стабилната гола разлика от 12 на 3. В първия кръг спечелиха армейците с категоричното 5 на 2 срещу Дубала. Друго голямо дерби на варенския мини футбол. По два гола на Димитър Петев и Петър Иванов. А в попадение Даниел Димов, който отсъства днес. Но и Митко Петев отсъства, както сигурно забелязахте. От стартовия състав на ЦСКА. Втория си матч ЦСКА спечели, размаза буквално отбора на Волов с 7 на 1, когато Стоян Андонов реализира хет-трик, а Петко Петков, Илиан Иванов, Атанас Найденов и Юлиан Димитров реализираха по едно попадение. Опит за постепенна атака сега от Волов. Губят топката. Макао, разбира се. Стоян Андонов подаде на втора града. Не успява, че да намери Юлиан Димитров, който дебнеше. Сериозна опасност. Първа по-сериозна опасност пред вратата на Макао. Никола Петров обаче нямаше нужда да се намесва. Беше отправен удар към неговата врата. Силев дава напред. Ангелов владее. Губи от Димитров обаче. Още подаване към Илиан Иванов, който стреля опасно. И се наложи отново и в тази ситуация Никола Петров да се отличава със спасяване. Преса от страна ЦСКА. Нещо, с което се отличава този тим. След много скорост и комбинативност в атаките. Играят на висока преса. Рано притискат своя съперник. Куцилев сега във въздуха. Излиза на Иван Иванов. Успява да се намеси опитния вратар. Подава към Димитров. Не успява обаче Петко Петков там да овладее кълбото. Коян Иванов с добра намеса в защита. Юлий Димитров сега не му стигна много малко терен. А играч е с номер 3. За да успее да дозавърши опита за контра на ЦСКА. Стилиан Куцилев сега залага. Връща назад към Ненков. Куцилев сега отново много малко не достигна и на Куцилев в тази ситуация. ЦСКА разиграва към Андонов. Прикува между краката на съперник. Макао обаче овладя Куцилев. Сам е абсолютно ангел в средата. Добраме се на Калян Иванов отбрана. Възможно сега за Петко Петков беше фаулиран. Отвърнали се на време. В случая Слави Хаджиев. Споменах ви вече за това почти легендарно съперничество между двата отбора по мини футболните терени на морската ни столица. През миналия сезон изиграха един много впечатляващ гол в сблъсък. Тук междувременно първа добра намеса на вратаря Петров. А Петков опита от малък ъгъл през двама души да
намери отново очертанието на вратата. Не се получи. Първо спасяване за вратаря на зелено-белите. И сега той обаче подари топката буквално на своя колега от среща. Иван Иванов, който поднови и отбраната на ЦСКА разиграва с опит за постепенна атака. Изчистил му беше кълбото. От Стоян Димитров. Петков. Разиграва триково с Илиян Иванов. Връща той към своя съфамилник Иван Иванов. Подаване, което обаче излетява в тъч. Тега през миналия сезон в елита двата отбора изиграха един гол с блъсък, завършил при 6 на 4 в полза на ЦСКА. Тогава Мартин Великов откри още във втората минута, след което зелено-белите обърнаха до 2 на 1 с голове на Георги Таралезов и Цветков. Ново изравняване от страна Димитров, след което драмата се развива по този начин. 3 на 2 за Макао, образа ЦСКА до 4 на 3, 4 на 4 отново. И в крайна сметка с два късни гола, буквално в последната минута с нападение на Джамбазов и Иванов, армейците стигнаха до победата в онзи важен матч. Една от малкото срещи, в които ЦСКА бе близо до загуба през миналата кампания. Споменавал съм ви повече от веднъж и в предишните срещи на ЦСКА. Армейците не загубиха нито един сблъсък в елитната първа лига на МФЛ Варна през миналата кампания. Тази серия, която продължава и към момента. Разиграване. Иван Иванов получава топката, рита в предни позиции. Ненков обаче пресече на време. Още в средата на терена. Андонов и Юлиан Димитров не успяха да намерят. По-добро разиграване. Стреляха право в Ангелов. От сега Ненков отново се намесва. Ъглов удар в полза на червено-черните. Добра намеса на Никола Петров отново. Ненков трябва да побърза с изчистването. Гардира Ненков. Не успя да преодолее обаче Андонов. Димитров. Към Ангелов. Много хубаво отиграване на Ангелов. Измъква се сега Стоян Димитров. Покрай десния стълб на Иван Иванов, който беше покрил своя близък ъгъл. Нямаше как да мине през него топката. Не се възползва по най-добрия начин Стоян Димитров от създалата си ситуация. Постепенна атака за ЦСКА. Армейците, които в предишния матч срещу Волов губеха в резултата в един момент, но в последствие реализираха 7 безответни гола, благодарение на които се начало във времето класиране. Разбира се, след победата на Любимец, в момента те са втори. Успех срещу зелено-белите би ги върнал отново на върха. Контратака отново за ЦСКА. Не успя да направи нищо при тази самостоятелна акция Димитър Ангелов. В предишния кръг Макао постигна и първата си победа през новия сезон в елита, печелейки доста трудно двубоя си срещу Годзила с 4 на 1. Трябваше бая се помъчат зелено-белите. Застигна тази победа, която макар и да изглежда внушително като резултат, да постигнат наистина доста мъчно. Тогава Митко Ангелов се разписа на два пъти, а Теодор Иванов и Стоян Димитров добавиха по едно попадение. Мнозина от вас си спомнят. Междувременно много красиво попадение на Юлиан Димитров, който открива резултата в този матч. 1-0. В полза на ЦСКА сигурно дочухте и агитката на армейците, която отпразнува това попадение. Юлиан Димитров открива резултата. Окръстив понш с глава на Юлий Димитров. Минутата е 9-та. Късметлийска минута за Димитров, както и за неговите съотборници, които вече водят този сблъсък. Възползваха се от тази чиста ситуация. Много красиво подаване и на Стоян Андонов. Трябва да дадем и неговата заслуга. Опит на Ненков междувременно за директен шут. Опитва да натиснат. Макао иска да върнат бързо този гол.
Калоян Иванов пресича, Илиян Иванов тръгва на контратака. Намери Андонов, но Андонов избърза. Сега Куцилев, лошо спиране. И армейците овладяха топката. Илиян Иванов се опита самостоятелно пробие, но Слави Хаджиев се изправи на пътя му и блокира по-нататъчно продължение на атаката. Голмайстора Димитров разиграва. Комбинира с Андонов. Куцилев успя да запази топката. Гардира той. Идващия съперник. Те стигна до вратаря Петров. Подновиха бързо Макао. Кълбото отново е във владение на ЦСКА. Петков и Иванов разиграват. Калоян Иванов. Петко Петков разиграва с вратаря Иван Иванов, който директно подаде кълбото към своя колега на отсрещната врата Никола Петров. Постепенна атака за Макао. Бързо обаче тя приключи. Опита за самостоятелен пробив на Стоян Димитров. Без прян. Доста бързо. Майстор Димитров към Петков. Много пасове в своята половина за ЦСКА. Се получи отново Куцилев с добра намеса в отбрана. Тук се сблъскаха един с друг. Ангелов и Хаджиев. И атаката отново приключи в нищото. Някъде там с удар в аут. Петков. Постепенна атака сега за ЦСКА. Отново удар по земя. И на около 3 метра от десния страничен стълб. Ники Петров. Том Макао се опитват през центъра. И отново загубиха. Ще видно се получава по този начин. Организацията добра намеса на Петров. Рикошира кълбото в неговия съотборник Стоян Димитров. Но рефлекса на дългокракия вратар. Тук опита Калоян Иванов да стреля. Отново сега. Отново в нищото приключи тази атака на Макао. Трябва да опитат нещо различно зелено-белите, тъй като до момента изобщо не им се получава. В последните минути контрола е изцяло в полза на ЦСКА. Техни са по-опасните ситуации. Техен е и превеса на владение на топката. Нищо по-смислено от има на Макао до момента. Имаше една чиста ситуация, остана Стоян Димитров, който изкочи сам срещу вратаря. Иванов, който сега предвидливо излезе, за да скъси ъгъла именно срещу Димитров. Петко Петков самостоятелно влиза. Слави Хаджиев обаче му отне. Хаджиев разигра към Ангелов. Много нескопосен удар на Ангелов. Обърза той да стреля, преди да бъде посрещнат от някой армеец. Отново топка във вратаря Иванов. Даване към Петков. Петков намира Илиян Иванов. Много по-сполучливо се получават разиграванията в центъра на терена. Именно там ЦСКА печели на 100% до момента. Стилян Куцилев много подаде през центъра. Точно това, за което ви говорех. Никаква идея за Макао в средата на терена. Липсва човекът, който да поеме топката и да разиграе със своите съотборници. Калоян Иванов. Стоян Андонов, който се е върнал отзад. Разигра с Калоян Иванов. Илиян Иванов изчаква отдясно. Юлиян Димитров сега. Ето, точно за това ви говорех. Човек в средата на терена. Сериозен пропуск на втора града от страна Петко Петков. Много красива атака за отбора на ЦСКА. Завърших с пропуск. Но беше организиран като по учебник. Трябва да извлекат Макао. Дори минимална част тази атака. Ето сега опитаха подаване по въздуха. Нещо, което доста повече им се получава. Може би Макао трябва да копират малко от стила на любимец 13. Отбора, от когото именно загубиха в първия кръг. С автогол на Цвятко Цветков тогава. Сега Никола Петров се намеси. Успя да оправи кашата, сътворена от неговите съотборници. Тъж в полза на ЦСКА. Смени, появяват се Керемечиев и Пламен Иванов. Сега да почиват Калоян Иванов и Илиян Иванов. Слави Хаджиев сега. Двама души от Макао са в предни позиции. Юли Димитров обаче се намесва. И Иван Иванов успокоява топката.
Разиграе тя към Керемечиев. Лошо подаване обаче на Керемечиев. Първото негово докосване не се отличи с нещо особено. Юлиан Димитров, опит за директен изстрел. Стилиан Коцилев обаче пресича топката. Ъгъл удар в полза на ЦСКА. Андонов стреля. Сбори се там за Стоян Димитров. Опасна ситуация. И ще успеят Макао сега да организира добре тази контратака. Не, Стоян Димитров се провали с подаването. Сега Андонов стреля. Димитров се реваншира за грешката си преди малко. Андонов сега подава към Пламен Иванов. Добра намеса на вратаря Никола Петров. Къде ще изпълни Пламен Иванов? Няма на негов близък съотборник. Юли Димитров се измъкна обаче като от нищото. Но неговият изстрел не е намерил очертанията на вратата на Никола Петров. 15 минути. И за пореден път Макао се опитва да пробие отбраната на ЦСКА. Не се получават обаче подаванията на Макао. Не могат да разиграят, може би повече от два поредни пъти, зелено-белите топката. Може би именно тези подавания по въздуха са по-скоро тяхната сила. То вижте как бе намерен Коцилев. Не успя обаче да прецени летежа на топката. И след като я закачи с глава, тя се озовава в аут. И ЦСКА отново в атака. Керемечиев покрутява кълбото. Връща назад към Петков, който не е пресиран. Сега Хаджиев се засили към него. Топката се озова в Андонов. Предвидливо обаче Стоян Димитров просто застана и го срещна. А сега Пламен Иванов се озовава на добра позиция. Стреля директно. Много малко. Очевидно е избил леко с пръстите на своята дясна ръкавица. Вратаря Петров топката. За да го в удар, удара Пламен Иванов. Николай Ненков бе на точното място, за да срещне този изстрел на нападателя на ЦСКА. Отново Андонов. Връща към Петко Петков. Юлиан Димитров стреля отново. Добър шпагат на Никола Петров. Много мърмейците, но дали Димитър Ангелов ще се възползва? Лошо подаване на Ангелов. Добра беше тази възможност за Макао. Можеха да има числено преимущество при тази контра. Не се получи обаче. Зеленоделите разиграват сега в задни позиции. Стоян Димитров. Разигра с Никола Петров и отново този човек в центъра го няма. Който и да е трябвало да бъде той, го няма абсолютно и там се къса. Къса се каквато и да е идея на Макао. При опит за организиране смислена атака. Коцилев имаше проблеми с спирането. Разигра обаче с Хаджиев. Ще се да изведе Ангелов. Юлиан Димитров гардира. Беше и фаулиран. Сигнал от страна на главния съдия Мишо Михайлов. Разбира се, подпомогнат от Краси Николов. Не от срещния тъч, по-близкия до вашите екрани. Камян Иванов. Камян Иванов успя първи да стигне до топката. Илян Иванов. Цвятко Цветков, който се е появил междувременно. Застана и си спечели тъч. Най-вероятно ще разиграе с близкия Никола Петров. Отново с Цветков. Петров отново. И Камян Иванов успя да пресрещне това подаване. Дебнеше да наслави Хаджиев. Съдно е нарушение. От съдийския дует в полза на ЦСКА. По-малко от 2 минути ни делят до края на първото полувреме. Армейците водят с 1-0. Пиш отбора на Макао. Автор на единствения гол до момента е Юли Димитров, който се разписа в 9-та минута с много красив планш. Драга с глава на втора града Юли Димитров. Много по-сериозни възможности за ЦСКА през това първо полувреме. Много добра намеса на Калян Иванов. Липсват изстрелите.
последните, може би, около 10 минути към вратата на Иван Иванов. Не се е налагало. Опитният стража се намесва по някакъв начин. Нарушение междувременно. И отново в полза на ЦСКА. Не, напротив, в полза на Макао. Не разбраха състезателите на терена. Какво бе решението точно. Краси Николов, който виждате в момента да подрежда стената пред Иванов. След Пламен Иванов и Юли Димитров, които ще се опитат да предотвратят топката, която евентуално да срещне вратата. Сега Стоян Димитров! Добра намеса на Иван Иванов. А тук грубо нарушение на Цвятко Цветков в гръб. Скочиха като на нож състезателите на ЦСКА. Жълт картон вдига Мишо Михайлов. Много грубо нарушение на Цветков. Хвана той, пресече през краката Илиан Иванов, който се бе устремил на скорост. Слава Богу, всичко е наред с Иванов. И свободен удар в полза на ЦСКА. Димитров разиграва към Калян Иванов. Иван Иванов отново по земя към Калян Иванов. И това е последният съдийски сигнал за тези първи 20 минути. Дерби, в което ЦСКА има тотално надмощие, но води само с един гол на тима на Макао. Негов единствен автор, разбира се, бе Юлиан Димитров в 9-та минута. След красивото подаване на Стоян Андонов. На втора града виждате отново на повторение страхотния летящ планш на Юли Димитров. Единственият гол, с който двата отбора се оттеглят за кратка почивка. Очакват ни нови 20 минути. Връщат се обратно двата отбора на терена за вторите 20 минути на тази среща. Както ви казах преди малко, тотално надмощие за ЦСКА. През първата част много повече удари от страна на Илиан Иванов и компания. 1-0 за ЦСКА с попадението на Юли Димитров в 9-та минута след отличното подаване на Стоян Андонов. И отново армейците владеят топката. Това е силата на ЦСКА. Бързите разигравания по земя. Комбинативността, остротата. Нещо, което пък не достига особено в днешния матч на Макао. Последваме си добре Цвятко Цветков, който бе декориран в края на първата част за грубо нарушение срещу Илиан Иванов. Това е Иванов сега тук застана. Тук застана на едно място, за да пресрещне на порихтия Ивайло Иванов. Илиан Димитров сега много малко не му достигна. Да, голмайстора в днешния сблъсък, за да довърши и тази атака на ЦСКА. Обещах през първата част да ви разкажа повече за това съперничество. Споменах ви за сблъсъка помежду им през миналия сезон в Елита, завършил при 6-4
за армейците. През тази 2018 година двата отбора играха още няколко пъти помежду си, но в друг формат. Междувременно опасно беше това отиграване на Илиян Иванов и сериозна възможност за тима на Макао. Свободен удар е отсъден от Мишо Михайлов. Тук пред наказателното поле на Иван Иванов. За топката е Ненков. Двама души и стена пред Иванов, като ги е подредил пред своя десен ъгъл. Ненков най-вероятно няма да стреля. Видим неговото решение. Подаде, разбира се, към Стоян Димитров. Шут, който обаче премина на около метър над горната града на Иванов, който просто изгледа кълбото. Спокойно. Те във формат футбол 8 се срещнаха още няколко пъти тази година. ЦСКА и Макао. В турнира за купата на МФЛ, игран през лятото на терените на стадион Локомотив. В груповата фаза над преварата ЦСКА надделя с 5-3. Тогава Иван Жеков записа хетрик. А Свилен Керемечиев отбеляза две попадения. ЦСКА поведе с 5-0 в онзи матч. Но с 3 гола в заключителните минути, които 2 на Георги Таралезов и 1 на Ивайло Иванов. Макао успя да направи загубата по-почетна. След което двата тима се срещнаха на финала, където обаче ЦСКА категорично просто се саморазправи с Макао. Тук междувременно добра намеса на Иванов, който обаче можеше да хване топката. Не беше сигурен как да отиграе Иванов тази ситуация, затова предпочете да избие с крак. Тъж в полза на Макао. Удар! Опасен изстрел от Сенат Цветков. Покрай левия страничен стълб на вратата на Иванов. Започва Макао да поглежда по-смело към вратата на армейците. Цветков сега обаче може да си спре топката по най-добрия начин. Илиян Иванов подава страхотна намеса на Никола Петров. Изстрелът беше от правна страна Пламен Иванов, който отново стреля. Керемечиев дали ще успее да завърши удар по диагонала и това е гол на Пламен Иванов. Пламен Иванов открива голата си сметка. Виждате и повторението, подаването по земя на Свилен Керемечиев. Абсолютно сам беше оставен до левия страничен стълб Пламен Иванов, който обележи за 2-0 в полза на ЦСКА. Тъкмо Макао започна да поглежда по-смело към вратата на съперника и ЦСКА направи свой решителен удар. 2-0 в полза на армейците. Тук нинджа удар от страна Калян Иванов. Абсолютно безспорно нарушение, въпреки претенциите на Калян Иванов. Дигна той прекалено високо кръка си. Ненужни са споровете от страна на тима на ЦСКА. И свободен удар в полза на зелено-белите. Дали ще успеят бързо да се върнат обратно в матча, отново Ненков. Този път ситуацията е по-удобна за неговия десен крак. Подава по земя. Опит на Цветков. Иванов обаче лови във въздуха. Не побърза Иванов. Хубаво хвърли топката много напред. Вратаря Никола Петров обаче пресрещна с тяло Свилен Керемечиев и спечели аута. Стоян Димитров разигра към Цветков. Сега Иванов обаче не успя да овладее Юли Димитров. Обаче междувременно Цвятко Цветков сега беше на чиста позиция. Не успя да подаде своевременно на Димитър Ангелов, който беше в удобна позиция. Контра за армейците. Пламен Иванов успя да пробие и бе фаулиран. Бе фаулиран там от Цветков. Няма нужда Цветков да се разправя, тъй като имаше нарушение. Наскорост беше Пламен Иванов.
и бе отнесен от тази груба интервенция на бранителя на зелено-белите. Много, много удобна ситуация за силния ляв крак на Свилен Керемечиев, който също може да открие голата си сметка за този сезон. Двама души са застанали отново на стената. Може да потърси някой на втора града Керемечиев. Удари по-скоро назад. Удар на Юлиан Димитров. А вратата на Ники Петров. Но удар в крайна сметка. Бяха изненадани малко състезателите на Макао това решение. Междувременно смени в отбора на ЦСКА. Петко Петков и Стоян Андонов се завръщат, а Керемечиев и Пламен Иванов сядат отново на пейката. Свършиха си работа двамата. Гол и асистенция. Единият подаде на другия за решителния гол, с който ЦСКА вече води с 2 на 0 на тима на Макао. Тук Иванов извика своевременно на отбраната пред себе си да му остави топката. Изигра с Димитров. Той се отстреля на Ангелов, който преотврати атаката на армейците. За да довърши мисълта си от по-рано, онзи финал за купата на МФЛ между двата отбора завършил при категоричното 4 на 0 в полза на армейците. Именно тогава Свилен Керемечиев участва в този матч. Ситира за някои от попаденията. Два пъти Мартин Велико се разписа. И по един път Петър Иванов и Велин Костадинов. Завършва нарушение. Живем в атака. От страна на Ангелов срещу Калян Иванов. Двата тима се сблъскаха. И в приключили съвсем наскоро турнир Continental Football League България. Отново формат футбол 8. 6 на 0 за ЦСКА. Гръмък резултат. Отново хет-трик на Иван Жеков. И пълно попадение на Ивелин Костадинов, Даниел Димов и Юлиан Димитров в тази среща. След това обаче в последния изобщо сблъсък между двата тима преди този матч Макао спечели с 1 на 0 с гол на Димитър Ангелов. Има обаче още време до края на този матч. Ако повече от 10 минути. Може ли Макао да стигне до точката и да спре серията от победи на ЦСКА? През миналия шампионат единствен отбор на Дубова взе точки на червено-черните. Тук междувременно Стоян Андонов не успя да запази равновесие. Помогна му обаче Стоян Димитров. Юлиан Димитров сега на добра позиция. Стреля с десния крак. Намери обаче ъгъла на Никола Петров. И вратаря успя да избие топката. С хубав рефлекс. Много Петров се намеси. Контратака за ЦСКА. Прощавайте за Макао. Разбира се, Ненков стреля по диагонала. Можеше тук да се получи автогол. Юрий Димитров. Чието изчистване за малко да навести. Вратата на Иван Иванов. Който сега подава напред към Стоян Андонов, към Илян Иванов. Юлиан Димитров на чиста позиция. Засвети се Стоян Димитров там. Но изчисти на време. Загуби Вайло Иванов. Отново спасява Никола Петров. Никола Петров задържа отбора си в матча. Не бяха ключовите изяви на вратаря Петров в последните минути. Хубав изстрел на Калян Иванов отново. Тази поредица от шутове обра овациите на многото привърженици на ЦСКА, които са посетили и този матч. Най-любимия си тим Юлиан Димитров. Калян Иванов остави за вратаря Иван Иванов. Гола нанесе във въздуха на Цветков. Да подаде към Ивайло Иванов. Калян Иванов задържа топката. Търси с високо подаване Илян Иванов. Лошо намери кълбото във въздуха обаче. Състезателят с номер 40. Пита тук Цветков да разиграе към Димитър Ангелов. Ангелов! Много опасен шут. Профучава украй с глобката на вратата.
горния десен ъгъл. На мрежата на Иван Иванов, който нямаше как да реагира преди скоростта, с която топката се насочваше към неговата мрежа. Бранителя Иванов сега пробива по левия фланг, върна обаче към съотборника си Стоян Андонов. Той е пресечен от Ивайло Иванов. Продължава самостоятелно да играе тук, обаче подаването на Ангел с Ненков изобщо не се получи. Юлиан Димитров подновява към Петко Петков. Юлиан Димитров стреля по земя. Отново много впечатляваш Никола Петров. Стега се максимално бързо. Вратарят с жълто-зелена фанелка. Стоян Андонов сега. В борба с въздуха с Стоян Димитров. Тъжа в полза на армейците. Всичко личи, че ЦСКА върви към третата си поредна победа в този шампионат. Разбира се, остават още няколко минути до края на матча. Малко повече от 7 са те. Но Макао с нищо не навява мисли, че ще търси равенството. Са създадени по-особени положения. Дали обаче тук ще се възползват зелено-белите? Стоян Димитров влезе навътре. Калян Иванов го пресрещна. Тук сега лошо подаване на Димитър Ангелов. И Петко Петков организира контратака. Стоян Андонов. Лошо спиране на Андонов. Опит за Макао. Дълго подаване. Иванов просто спря топката на земята и ще изчака. Опит за бавене на време. От страна Иванов. Юлиан Иванов сега. Юлиан Димитров. Красиви отигравани от състезателите на ЦСКА. Юли Димитров отново. Илиан Иванов стреля. Много добра намеса. Много красиво спасяване на Никола Петров, който беше покрил долния си ляв ъгъл. Много удар в полза на армейците. Забавих се с изпълнението. Тук Никола Петров просто заклава кълбото в своите ръце. Опитва се сега между трима Слави Хаджиев. Куцилев го подпомогна. Се получи обаче паса към Митко Ангелов. И нов тъжа в полза на армейците. 2-0 за ЦСКА. В матч, който определено бе създал много по-големи очаквания към продукцията. Но на отбора, но на терен, разбира се, може да кажем, че има само един отбор, този на ЦСКА. Много опити за Макао, които обаче приключваха в средата на терена. Това се получи и сега. Опит на Хаджиев в предни позиции, отново аут. Развих ви моето мнение през първата част, че липсва човек в средата на терена за Макао, който да успява да организира атаките, да задържи топката. По-добрите комбинации за зелено-белите бяха с дълги подавания по въздуха. Ето обаче, ако липсва човек с добро първо докосване, който да свали топката. А означава отново обреченост. Опасно подаване на Калян Иванов. Но Стоян Андонов закъсня, може би с около една крачка, за да срещне топката. Куцилев. Иванов. Към Ненков. Ян Иванов си спря. Успя да спаси топката от това да излезе в тъч. Хаджиев сега се бори с Юлиан Димитров. Тъч в полза. Тимон Макао. Отново две смени и Керемечиев се завръща в игра заедно с Пламен Иванов. След малко да починат Юлиан Димитров и Ян Иванов. Ненков сега. Ще пресечнат от влезлия Пламен Иванов. Петко Петков сега и Пламен Иванов тръгват на контра. Но Ивайло Иванов спаси ситуацията. Ненков дали ще стреля? Ще спрем от Калян Иванов. Отново Митко Ангелов. Ненков към Хаджиев. Ненков разиграва там. Много добра позиция за Ненков. И това е гол. Това е гол. Митко Ангелов върна и тригата в този матч като от нищото. Макао се върна в срещата. Минутът е 36-та, 37-та по-скоро. Дали Макао няма да поднесе сензацията в последните минути на матча?
Атака за ЦСКА. Трябва да се хвърлят зелено-белите повече на преса. Това прави сега Слави Хаджиев. Изчиства топката. Трябва да се хвърлят в предни позиции зелено-белите. Вратар Иванов бави. Сега ще търси подаване по въздуха. Хвърля от ръка. Там е Петков. Неков обаче се бори здраво. Беше изблъскал обаче своя пряк съперник в лицето на Свилен Керемечев. И свободен удар в полза на армейците. Много малко време остава до края на този матч. Изключителна драма. Може би предстои жълт картон междувременно за Николай Ненков, който на няколко пъти в рамките на двубоя провокира съдиите в лицето на Мишо Михайлов и Краси Николов. Петков разиграва към Иван Иванов. Чисти той напред. Вязваме първата топка, Пламен Иванов. Отново той я взе. Решение в атака обаче на 32-ри номер от страна на ЦСКА. Ники Ненков сега обаче без млян буквално от Пламен Иванов и заслужено си получава жълтия картон Иванов. Има той претенции към отсрещния съдя Краси Николов. И нужни противоречия в последната една минута виждаме между главните длъжностни лица. Много опасен шут от страна Митко Ангелов, който преди малко разпечата мрежата на Иванов. Тук обаче, колкото и опасен да изглеждаше изстрела, нямаше проблем. Отново Митко Ангелов стреля и спасяване Иван Иванов. Много малко се развиня тази топка, с това да попадне отново в мрежата на вратаря Иванов. Ъгъл удар в полза на зелено-белите. Се изпълни Ангелов. Този корнер. Влизат неговите съотборници. Наказателен полеудар на Куцилев. Възможно за контратака за ЦСКА. Но Митко Ангелов се намеси в средата. И спаси. Спаси временно ситуацията. Задържат има си в матча до момента. Много малко остава до края на срещата. Дали обаче наистина няма да успее Макао да стигне до точката. Удар на Керемечев, който мина много високо. Бързат зелено-белите да подновят. Ненков сега ще си в предни позиции. Ангелов успя да вземе първата топка. И сега Иван Иванов хвърля към Андонов. Лошо подаване сега. Митко Ангелов побърза. Петко Петков гардира пред него. Отново Ангелов чисти. Задържат се обаче зелено-белите в предни позиции. Смяна в тима на Макао. Появява се отново Ивайло Иванов. Цветков е това. Андонов. Подане към Калян Иванов. Изстрел на Иванов. И добра наистина Ники Петров. Страхотно спасяване на вратаря, но трябва да побързат. Неговите съотборници. Разбира се, това зависи и от бързината на изпълнението на ъговия удар. Успя Ангелов да си спре кълбото. Стоян Андонов си залага топката. А мисля, че секунди ни делят и от последния съдийски сигнал. Тук успя Петров да се намеси. Задържа Андонов. Ето го и последния съдийски сигнал. Наистина, в последните минути на матча се получи и очакване дерби с блъсък. 2-1 за ЦСКА завърши този двубой с попаденията на Юни Димитров в 9-та минута, който откри резултата. Тотално надмощие за армейците през първата част. С това по време влезде като смяна. Пламен Иванов отвои преднината за ЦСКА. А Митко Ангелов малко преди края върне интригата, след която последваха и много ситуации пред вратата на Иванов, но усилията на зелено-белите не стигнаха за равенство в този мач. Въпреки това те се държаха достойно, но допуснаха втората си загуба през този сезон. ЦСКА пък записа трета поредна победа и с 9 точки отбора ще бъде на върха в първа лига, където, разбира се, делят заедно с любимец 13 първата позиция. Всеки момент пък очакваме нашия колега, репортер на терена Николай Сурдов, да вземе мнението на главните действащи лица от отборите на ЦСКА.
и на тима на Макао. Със сигурност няма са доволни Макао от развитието на матча. ЦСКА също може би няма са доволни, макар да спечелиха. Не го направиха по традиционен за тях категоричен начин. Но разбира се, очакваме всеки момент и думите. Виждам вече колегата Суров заедно с Стоян Андонов от тима на ЦСКА. Тук сме с Стоян Андонов от отбора на МФК ЦСКА. Награждавам го за футболист на предния кръг, втори кръг. Ето тази награда. Тяна, господин Андонов, да кажете две думи за мача. Ами днес като цяло не играхме много добре, но победата е важна, 2-1 за нашия отбор. Играем всеки мач за трети точки, когато стане. Красив мач се получи. Наградата е абсолютно заслужена. Да. Мерси, мерси много. Мерси на всички, които са гласували за мене. Това е някакъв вид уважение. Много съм благодарен за това. Желавам успех и всичко най-добро. Тук сме с менеджера и капитан на МФК Макао, господин Стилян Коцелев. Какво ще кажете за матча с ЦСКА, дерби? Да, мисля, че се получи доста стойностен матч за този формат. И двата отбора искаха победата. Имаше доста красиви отигравания в матча. Поздравявам отбора на ЦСКА. Мисля, че момчета заслужено победиха. Но като цяло мисля, че накрая в втората част имахме две положения, които ако бяхме реализирали, матча можеше да отиде в друга посока. Те се дръпнаха така леко назад, но пък ние не успяхме да отбележим. Но за напред ще гледаме да изчистим тези неща, за да може да се поздравяваме с успеха. Так му и аз това ще да попитам. Мал шанса не беше на ваша страна в края на матча. Имахте възможност да изравните. Да, аз казах. Мисля, че добър матч за двата отбора. Хубава игра от двата отбора. Мисля, че доста имаше единоборство, но те са част от този спорт. Знаете, контактен спорт е мини футбола. Имаше няколко жълти картона, но мисля, че нещо нормално за този сблъсък. Като цяло, добър матч. Много благодаря, успех, желая. Всичко най-добро.